Здравейте, приятели! Сега сме с нашата пациентка Елена, която преди 2 седмици оперирахме поради тежка спинална стеноза в поясния отдел. Тя дойде при нас в началото с бастун, трудно вървеше, имаше много силни болки и слабост в краката. В продължение на 33 години съм супер зле. Това ми е 6-та операция. 5 пъти съм оперирана. 3 пъти в България, последните 2 операции в Испания. Дори след операциите в Испания не можах да се изправя да вървя. Положението стана критично. Гръбната болката беше много силна, краката отказваха рязко изведнъж. Физиотерапии. Всякакви. Ефект почти нула. Физиотерапии съм правила, рехабилитации съм правила, вече казаха да не са пипа, други операции задължително да не правя. 2 пъти по 20 дни бях в болници. Моя син във Фейсбук е видял, аз влязах, видях, умувах доста. В последния момент реших да се запиша час и да дойда при вас. Да гласувам доверие ми беше много трудно. Я съжалявам, че ви гласувах доверие, докторе. Чувствам се чудесно. Мога да вървя, ходя без бастун, нищо не пия. Къмбираха ми 2 крака едновременно. Бях супер зле. Със всеки изненаден ще става все по-добре. Хора, не се страхувайте. Аз рискувах 6 пъти. Чак на 6-тия път получих подобрение. През толкова много години съм страдала и съм теглила. Не се замислите въобще. Доктор Васви, това е страшно благороден човек. Ще ви помогне, гарантирам ви. Благодаря ти Благодаря, много за докторе. доверието. Благодаря.